Уважаеми господин президент на Република България, уважаеми господин министър-председател, уважаема госпожо вицепрезидент, уважаеми членове на Конституционния съд, ваше превъзходителство, уважаеми представители на религиозните общности в България, дами и господа министри, уважаеми колеги народни представители, уважаеми представители на съдебната власт, уважаеми президент Първанов и председатели на Народното събрание, уважаеми съграждани и българи. Този парламент, който нареди българския народ, е по-различен от предишния. Според нас е доста по-близък до реалността и до това, което желаят българските граждани. Самият факт, че тук присъства Министерски съвет за разлика от миналия път, означава, че хората, които в момента стоят тук, не се срамуват да застанат пред нас. Знаете, всички знаем какви са резултатите на изборите. До голяма степен знаете и какво ще направим ние като политическа сила. Ние ще предложим, когато президент Първанов... когато президентът Радев даде мандат, ние ще предложим кабинет и, разбира се, ще проведем разговори за политиките, които трябва да се провеждат. Да, това с лапсуса беше забавно наистина, но то е сферата на забавното. Разговорите, които ще проведем с останалите колеги за посоката, в която би трябвало да тласне в страната, не мисля, че там имаме основни различия с повечето политически партии. Нито по тема по темата с главния прокурор, нито по темата с съдебната реформа, дори нито по темата за унизителните пенсии на нашите майки и бащи. Така че в следващите 14-15 дена, ако предварително заявените декларации за промяна на държавата, а не за желание за постове, са верни, би трябвало да има правителство, което да продължи работата, която започна служебния кабинет. Защото това е посоката, според нас, която трябва да се развива страната. Ако няма, вероятността да отидем на предсрочни избори поредни е голяма. Така че тази отговорност така или иначе е наша. На по-голямата част от депутатите тук, защото знаете, че има една политическа партия, която съмнявам се, че много хора биха искали в тази зала да работят с нея. Говоря от името на нашата партия. Така че следващите 10-15 дена ще стане ясно дали ние можем да работим заедно за нещата, които сме декларирали, че искаме да направим, които, това повтарям, мисля, че са еднакви за повечето политически сили тук в тази зала. Или ще ходим на избори, което, ако се стигне до там, в крайна сметка, няма нищо неправилно или недемократично в тази посока. Благодаря.